И здравейте, аз съм Мръзака и добре дошли в четвъртото епизодче на Battlefield 5, драй зрители. Продължаваме там, където бяхме стигнали с историята на Nordlys. Между другото не съм снимал от... сигурно месец и половина на Battlefield 5. Ще ми е интересно да се върна пак. Продължаваме с снеговете. Последния път бяхме стигнали до един момент, където трябваше да се движим през снега и да се стопляме, и там умрях, и като цяло да, сега трябва да се стягам, трябва да се топлим, така, приключихме Devil Within вече, много съм доволен за което, сега ще гледам да завършим и Battlefield 5 по някое време. Айде, брато! Мъхвей, мъхвей, мъхвей! Аре, аре, аз влизам вътре! Мъхвей! Е, сега кой влезе го продупчвам? Е, сега кой влезе го продупчвам? Ей си за гранатата. Слабаци. Мой ли... Мой ли виждам къде стрелям? Ега ти смахнат от оръжие, то за нищо не става, бе. Мале, ти ми изривиха това, бе. Добре, махи го това оръжие. А, не, и това става. Повече оръжие, по-добре. Изчезвам. Къде се изродите? Не знам къде се изродите, ама аз изчезвам. Чао. Или какво става тук долу, бе? Ще имам толкова много маняци, бе. Леле, тук става битка. Имам сейфче между другото. То моля го бие директно. Мога. Айде, брато. Това е по-добро. Това е много криво между другото. А, добре. Изчезвам. Чао. Изгрях се. Биби кремчи. О, тук има още изродили, бе. От тук ще трябва да ги избивам всичките. Какво става, маняци? О, какво става, е? Тихо. Тихо. Мотвай. Това ли бяха? Нямаше ли още един пич, бе? Омага. Добре, избих ги някакси. О, картечница. Добре, е това ще сменим. Е това сменим. Взимам бруталната картечница, врато. Това не си. А това ще го, ще го сменя с по-хубаво. Уй, това е много интересно оръжие. Добре, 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 добре. Тук сме окей за сега. Добре, ще... Топлим се последни, гиза се топлим и изчезвам. Насам ли трябва хода? Насам трябва хода. Да, насам ми е чекпоинта. Та мацка вече не може да бяга. А, така. Кво изпуснахме, бе? Нещо изтървахме. Добре, ще върнем толкова бавно, бе, омага. Аре, мацка, стей са. Леле. Б,
Бре, не може ли малко по-бързо, е смисъл? А, не, тя просто... А, тя вятър е... О, шит. Айде, да, айде, да моля ти се, бе. Туп. А, what? Как има незамръзнало езеро? Това, ако някой мога ми кае. Събужи се, събужи се. Ще взява така. Айде, че пак ще фанеш хипотерми, па ще ми мреш тук. Сядай се, мъцка. Мале. Айде, айде. Движение. Ставай, ставай, изнасяме се. Нямам... Къде си ми оръжието? Мама. Не знам. Нещо става. You must go. Нямам никаква представа на къде ходя. Мама. Ики го. Много яко. Сега ще е голяма етап, ако срещнем немци. Не, айде моля ти се, де. Айде до лагера по него докарай. Е, това е кофти вече. Това е кофти. Не заспивай, точно така. Ух, северно сияние. Това е хиперякото. Събудихме ли се? А, тук не управлявам аз. Давай, давай. Сулвей, вокна! Ко става, пич? Леле. И това ми било войник. Сещаш ли се? Айде, поне вече не на топо. Ако затвориш вратата, дай. Имаме сейф. Живи сме. Som du kan se av de vedlagte dokumentene, er situasjonen enda verre enn med trykket. Fabrikken produserer tungt og nøkkelingrediens i en ny, forferdelig bombe som tyskerne utvikler. De transporterer det til Tyskland i morgen, og vi må stoppe dem. Når arbeidet deres er ferdig, vil de ha kraften til å viske ut hele byen. Men de kan ikke lykkes uten tungtvannet. Сигурно трябва да го унищожим това нещо. Та варе по дотъра ми, Солвей. Хо е yngre, но трър хо е, и хо е бедре, енно ана. Ливе хеннас, и ливе тъл алле våre барн, е авхенни от ватна aldri мор Тъскланд. Уо, това е хиперякото. И хиперкрасивото. Само че филмчета не знам, що с такъв FPS, като пише 60 горе в ляло. Ами ги върви с едно с 30.
да не е 20. Какво правим са? Разбрахме за някакво... някаква heavy water, която им е нужна. Аха, значи пак имаме три места. Ясно. Tyskerne har informasjon om motstandsbevegelsen på politistasjonen. Jeg må ødelegge det. Ние сме с ски. Това е хипер якото. Добре, трябва да посетим три места. Едното тук е хипер близко, аз ще го посетя първо него. Уат, какво става тук е? Мае, много е красиво ядра, изрите ви. Не знам, много е добро. То всъщност, тук нямаме спринт, аз за какво го натискам този shift? Вау, ние сме на някакво замръзнало езеро на брега. Това е хипер якото с това спускане. Почакай бе. Ясно, ясно, ясно. Трябва да дестройнем това нещо. Да. Знаех се, че трябва да дестройвам някакви работи. Само, че тука... Ма съмня, че... Има мърляци навсякъде. Ще внимаваме всеки случай. Я да видим тука. Какво има? Оп, там. Уяме аларма. Това не е добре. Ой, имаме динамит. Дай ме кома се тренга. Ой, имам динамит, да. Too much. Too much маняци имам тук. Чакай, не ме забелязвай. Не ме забелязвай, че дуеля алармата край. Тасо ме я. Ева тук тихичко ще му забият на тоя пич един нож. Е така. Ко става маняк? Приспахлите леко. Лекичко. А така. Какво това бе? Не, не това бе, не това бе, не това бе, брат. Оп, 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 чакай. Това? О, това е някаква пушка. О, тази пушка е напълно некадърна, брато. Ко става, маняци? Откъде ме прострелват, ако мога да разбера? Защото то буквално патроните минават през прикритието ми. Адекватна игра. Айде. Ясно е, ясно е вече. Това, маняк! Карам го на ръж, пък каквото стане. Това сега може ли се обезвреди? Може. Ама малко късно. Какво става, маняк? Това е много добро това оръжие, не знам. Опа! Коста, маняци! Хапвате ли си? Надявам се! Аз тук направих ли това, което трябваше да направя? Защото нямам никаква представа, честно казвам. Ай, мъкво е, брато! Ай, мъкво е, че те правя резил! Мисля, че тук го разчистихме, не знам. В смисъл... Добре, не ми дава нещо друго, така че... Аз искам да скачам. И тръгвам към... Кое е по-близкото? Това тука. Стига да знам как да изляза. Тук какво правим? Ооо, тука... Тука затъваме. Е, това правим. Добре, значи ще го караме с ските. Айде, брато. Та, с тъли ги е които. Хубаво, айде. Добре, тука
Дори не знам как го направих това нещо, ако съм го направил изобщо. Да, направил съм го явно. Окей. Трябваше да взрива сигурно този камион. За него ми даде. Айде, айде, мацка. Айде. Айде, набирай скоро с тия ски и ги правим. Добре, първото място е направено. Отиваме към второто. Е, къде ми дам тука, бе? Тук имам чувство, че имаш някакви марляци. Аз ги подминах много мазно. Така. Идваме тук. Кое е мястото, което всъщност трябва? А той е тук, бе. Има ли смисъл да ги изнасим всичките пичове или просто... Просто си го метам това там и чупа си го и... Рипа. Айде се придвижим. В селото. Той е тук близко, бе. Има ли смисъл да избивам всичките марляци? Ой, има, защото има аларма. Тук имам пънат на опция. Аха. Не, брато. Не, брато. Кво стреляш, бе? Кво стреляш, бе? Нещастни. Кво става, маняк? Кво става, маняк? Кво става, маняк? Кво става, маняк? Тихо. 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 Тихо, че съм под голямо напрежение. Прекалено много марляци тук. Това ли беше? Абе, къде си, бе? Какво става, маняк? Айде. Какво това, бе? Айде, бато. Директно им разбивам плановете. Чао, брато. Тук приключих. Тега. Добре, оставам последното място. За последното място веднага правим ските. Е, тук. Правиме го. Ръжби. Директно. Нямаме много сила обаче. Мацката не е набрала скорост. Нищо. Тук къде е това място, бе? Омага. Това е тук, до тази потъналата лодка. А, това трябва да е някакво... А, това е... Това би трябвало да са доковете, ако не се бъркам. Не знам. Не знам, а чувам марляци. И ми хареса, когато чувам марляци. А тук са два. Ясно, ясно. Тук трябва да действам тихо, обаче аз мразя да действам тихо. Така че, моля ли се качвам тук с кришом тихо или... О, мога, мога, мога. Добре. Така е много по-добре. Ще скрия тук във въглищата. Кораба ли трябва да очиста, брато? Това Титаник ли е, бе? Мале, чувам ги отсякъде. Това не е добре. Не е добре. Моля мина през тази цепнатина, не мога мина. Оста, маняк. Аз къде скачвам? Тихо. Те ги избих. Какво става, брато? Какво става, брато? Какво става, брато? Еми, де буска така, бе? Де буска да не ставам, бе? Така, това е готово.
Аз имам още една картечница тука, бе. О, маняк. Тия тук ще са малко палави. Момент само. Това оръжие. Дали мога го смена с това? Ало! Чакай, маняк! Дай си ми това оръжие. Това нещо много съква. Е, като си взема тази топалка. Е, лате ма фанете, брато. Дай ми някакви мърляци за избиване. Ще ги избием. Я не ми мятай ракети да не ти скоча, бъде. Шма така. Минаваме тука, тихо, кротко. Никой не мога ни види. Не забележим съм. Кой е тука, бе? Я тихо е, брато. Ей, ще се развикам, ще стане лошо. Ей, ско стане. Ето тук стана. Бам. Няма аларма. Поста, брато. Поста, брато. Къде сте, бе? Къде сте, бе? Уй, какво става, брат? Човече, че си изкараха къл от това, бе. Какво става, маняк? Още един. Опа, бе. What the fuck? Това пич къде излетя? Кво? Опитваш се да запалиш това ли? Не бачка! Маняк! Мъквай, брато. Сега трябва отида на кънда в дивия. Тихо е, брато, тихо е. Не дей вика. Добре. Нямам никакви представа къде отивам. Ама действаме. О, мага, там на брега ли има нещо, бе? Аз как да им вланам без да ме изнесат тихичко, кротичко. Ей ми, не знам. Ще правим тук някакви тактики. Готови ли сме? Да правим тактики. Да, тук има нещо. Добре. Ще го измислим. То има нещо вътре в скалата, бе. Това бункер ли някакъв трябва да е? Кво е? Не знам обаче, съм тук. О, да, това е някакъв бункер ли? Не знам какво е. Че аз съм с това. Бункер. Да карам ли на ръш или да ги избия? О, има аларма. Между другото. Аз не виждам толкова идиоти, не знам. О, има някакви, има. Ето и какво правим с тия. Да, ми е така в гръб. А, ма тука не е отворен бункера. Или можем да направим е така. Три. И правим така. Е така, примерно, не знам. Не, не проработи. Сори, мотори. Видяха ма? Естествено, че ме убият. И как по-скоро трябва да вляза в бункера. Положение, че тук има някакви марляци. Или по-скоро гледайте какво правим сега. Какво става, маняк? Аре бе, са.
Какво става, брат? Хапваме ли си? Какво става, брат? Я не ма, стреляйте. Ага, още един мъртъв. Аз нямам ли тука снайпер, бе? Аз имам снайпера, брато. Е, тоя път не го нацелих, тоя пич. Тоя пич, директно. Аре, брато. Кво ста? Как сме? Дори не можахме да стигнем до бункера, нали? Това ли е? А то може би има от другата страна вход за бункера. Умникус. А, дай ми и картечницата, брато, слизам с картечница и с снайпер. Кой каквото ще да прави? Ба, то как се влиза в то бункер? Айде, то от тук се влиза. О, ясно е. Какво? Не, май тия мизерни оръжица. Така. Влизам на бургия. Остава тук е нещо, документи, ало. Си гепим? Не, добре. Айде. Тук имаме филмче. Направо на бургия вътре. Опа, какво става тук е, брат? Е, все едно няма да видят. Това е... Това е майка й? Не можем ли да ги оттръпим тия? Айде, намериха ми. Тапай та, брато. Толкова ли си тъпа? Много се радвам. Ей, няма среща! Филмар. Тичи, тичи. В какво ще се качиш? Кво това е? Кво това е, брато? Охо, Destroy Final Heavy Water Shipment. Чакай, филми. Чакай. Те се опитват нещо да ме убият тук, а? Откъде стрелят и аз не мога разбера. О, оттам от този камион ли? Моля. Моля. Постави филмар. Добре. Първите двама се мърчи. Ай, филми съп! Чай, че то се филмира там много тежко, не мога го видя. Остава филмар. Аре, брато, гръмвай. Кво става? Кво става? Оле, нямам много патрони за това нещо. Имам само 16 патрона. Е, това е много кофти. Е, това е много кофти. Да, оставам се с 16 патрона. Ще разчита на това, че нямам много още хора. Това е друга критичница или? Ба, също е. Перфектно. Вземем патрони малко поне. Айде, айде. Малко.
Малко, малко така патрончета. Да се захраним хубаво. И аз май ги избих, значи станаха само тия двата такова. Ма има ли някакво динамитче? Или ще го караме е така. Малко е така. Добре, това стана. А как го правим другото? Моля за врата е така. Това бачка ли въобще или? Ба, бачка друг път. Това за нищо не става. Това трябва явно отпред. Да, отпред. Ами пизи лизи. Моля. Това е та подводница. Моля. Я пак. Сега остава да се бие с подводница. Вие лудили сте? Някак да стане, брато. Ако е филмче, окей. Край. Ух, каква кофа! Ух, каква кофа! Опа! Опа! Айде, постреляха ни, майка ни! Е, това е кофти. Давай, гръмвай гранатата, моля те! Моля те, гръмни гранатата. То се е видяло. То се е видяло какво стане. Да, ще гръмне гранатата. Ще чака тия да дойдат. Бум! Що му каза това нещо е ясно? Чао! Да. Беше ясно. На войната много хора са се жертвали и тяхното дело е останало незапомнено. Значи това нещо Heavy Water е било в плановете на Германия за атомно оръжие. Еми да, драги зрители, отново както предишния път, след края на чаптера, след края на историята и след края на филмчето и играта ми крашна, но въпреки това превъртяхме Nordlys. Следващия епизод започваме с Тирайлеор, не знам, той значи като нещо френско. Така че преполовихме играта, драги зрители. Дано ви е харесал този клип, ако е така, дайте лайк, коментар, абонирайте се и ще си ми в следващия епизод. И до скоро, чао!